Здравейте! Днес ще ви кажа как да добавите нова фирма доставчик в програмата Software Invoice. За целта ще стартираме програмата от иконата на работния порт. Попълваме съответно потребителско име и парола. И чрез бутона вход влизаме в програмата. От функционалния панел нов запис и чрез бутона добавяне на фирма ще извикаме формата, в която ще попълваме необходимите данни на фирмата. В полето държава имаме възможността чрез бутона Търси да изберем съответната държава и съответно избора става като се натиска върху в който искаме да изберем със съответната държава. В наш случай България. Натискаме бутона Избор, съответно област по идентичен начин, град, пощенски код. Полето адрес за кореспонденция ще дадем актуален адрес на фирмата. Адрес по регистрация е адреса, с който сте се регистрирали в НАП. Е много задължителен, но може да се попълни. Съответно попълваме имената на управителя на фирмата. Полето Web се въвежда в случай, когато разполагате с вебсайт или онлайн магазин. Ако имате такъв, просто попълвате съответните данни за вашия вебсайт или онлайн магазин. Полето телефон се попълва с национален номер, ако имам такъв наличен. Съответно мобилен номер. Полето обект можем да си изберем съществуваше да създадем нов обект. В нашия случай фирмата разполага с склад, който издават съответно доводни документи, като фактура, стокова и други различни счетоводни документи. Ако разполага самата компания с два обекта, например и магазин и склад, тогава може да се създадат и двата обекта, като издаването на документите ще бъдат проследяеми, тъй като всеки обект в търговското дружество си има собствен пореден номер и собствена поредица от издадени документи. Това ще улесни в евентуално правени справки или друга специфична информация.
След като сме създали обекти и сме се разбрали, можем да добавим фирмено лого с бутона избери и да премахнем съответно логото, ако сме сгрешили чрез бутона премахни. Сега ще изберем на лого и ще го премахнем. Отново ще изберем и ще добавим друго лого. След като сме приключили работа с избор на фирмено лого, което ще се показва съответно припечат на издадените документи от програмата, като толкова оферта, фактура, проформа фактура, дебитно-кредитни известия и други документи. Продължаваме с добавяне на банкова сметка. С бутона търси, извикваме съответно формичката, в която може да създадем нова банкова сметка, да редактираме или изтриваме съответно данни за банковата сметка. В нашия случай вече имам създадена банкова сметка, още ще бъде избрана. В следващите видеа правим специално показно как се добави банка, съответно банкова сметка. С бутона избор избираме съответната банкова сметка и банка и следва да допълним данните на латиница в случаите, когато се налага да издаваме международни документи. Преминаването между различните полета за попълване става чрез бутона Tab от клавиатурата. След като сме готови, сме проверили, че всички полета са попълнени с правилната информация, следва да изберем дали тази фирма ще бъде основна фирма за работа с програмата, като самата програма поддържа многофирмена работа и в нашия случай тази фирма няма да бъде основна. Затова оставяме празен маркера за основна фирма и натискаме бутона запис. В този случай вече е създадена нашата фирма. Излизаме чрез бутона изход или чрез бутона затвори на формата. Ако се случи да проверим някаква информация, можем да минимизираме съответно с бутона минимизиране на формичката. Затваряме и излизаме от формуляра за запис. Следващото обучение ще покажем как да редактираме вече създадена фирма доставчик от функционалното поле редакция и чрез бутона редактиране на фирма. Благодаря ви за вниманието.